Здравей, България. Следващия ни гост е Георги Първанов, президента Първанов, който е лидер и на АБВ. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Ще отнемам секунди от времето ви, за да припомним какво казахте вие, а и виден представител на Движението за права и свободи, ден преди да промени позицията си по отношение на дълга. Двете партии, АБВ и ДПС, вчера гласуваха за дълга, въпреки изричните закани, които идваха като послание по-рано, в обратното. Секунди и след това сме в студиото. Нашите експерти смятат, че обем е някъде около 9 милиарда лева. Между 9 и 12 милиарда има една немалка сума, образно казано написани, буферни или както щете ги коментирате, но средства, които не можем да приемем. Трябва да бъдем убедени. Ще отправим апел към президента. Ако той тогава върна със вето закона, актуализацията на закона за бюджета заради дълга, и заради дълга, дали сега ще стори същото? Това палачинки ли са? Като обръщане на позицията, грубо казано, господин Първанов. Да, без съмнение има промяна в позицията на АБВ. И аз искам да се извиня на нашите избиратели за този факт. Разбира се, в моето слово, което цитирахте, имаше поставяне на условия. Парламентарната ни група, може би заради липса на добра комуникация между нас, е решила в 12 без 5, че онова, което е казал министър Горанов с редуцирането на тия 2 милиарда от дълга, казано, разбира се, така, пак движение, съвсем условно, ако питате мен, и не е ангажиращо, и обещанието да се направи някаква инвестиционна програма в бъдеще време, когато иде, това очевидно удовлетворило нашите депутати, те са подкрепили. Едно предсказано отклонение говорите, убедили, направили, сякаш подкрепили. Защото не съм бил вътре и въпреки мен. Сега съжалявате ли? Нещо повече, аз оценявам това поведение, това гласуване на парламентарната ни група като политическа грешка. Сериозна политическа грешка. С това обяснение. Ами вижте, най-добрата политика е честната политика. Да, твърда, че има такова разминаване. Няма защо да го крием. Сигурно някой ще излезе, ще каже, че ние сме постигнали голям успех, но успех няма. Кой е другия център на власт тогава? Не, не става дума за център на власт. Тук става дума за разминаване, но това не оправдава нашите народни представители. Ако питате мен, не оправдава и другите парламентарни групи. Това игра ли е в момента, господин Първанов? Не, обясня за какво става дума. Хората си мислят, че обещанието, декларацията на министъра има стойността на ратификацията. Ратификацията е закон. Това, което тежи, това, което има сила, това, което ще се изпълнява, е ратификацията, т.е. ще се теглят 16 милиарда и нямам съмнение, нито цен по-малко. Нито цен по-малко. Т.е. вие не вярвате на това, на което е повярвала вашата парламентарна. Не вярвам. На Калфин не вярвате. Също? Тук не става дума за Калфин. Аз говоря за тези, които са гласували. Калфин има същата позиция, обаче, като тези, които са гласували. Включително вчера постави на дневен ред и оставката си, щом има такива разминавания между неговото и разминаването, очевидно ваше само, и на парламентарната група. Дайте да коментираме наистина какво се случи. Добре. В пленарна зала и наистина хората трябва да знаят, поне това е моето мнение и нека някой да ме опровергае, че редуциране на дълга няма да има. Че това обещание беше дадено само за да създаде алиби на три парламентарни групи да подкрепят и на този законопроект. Защо се подведоха колегите ви от вашата парламентарна група? Това е въпрос, на който ние те първо ще търсим отговор вътре в АБВ. Те твърдят, че наистина са звучали убедително думите. Депутатите, народни представители. Наистина ли имало заплахи към вас? Ние ще станем независими, щом ни карате да не подкрепим няма дълга. Групата е единна, за съжаление, единна. Но случая срещу вас. Подкрепата. Не срещу мен, това е срещу позиция. Едно решение не на Георги Първанов. Това е едно решение на политическите органи на АБВ. Това, което аз съм казал и което вие цитирахте, е решение на Националния съвет. Това решение е ревизирано. Пак казвам, някой си е помислил, че основанията
в думите на Горанов са достатъчни, аз твърдя, че не е така. И това, това предполага, като израз на достоинство от моя страна, тъй като аз съм човек на честа и на достоинството, бил вече 25 години в политиката, сега не мога да си представя нещо по-различно, затова ще поставя своята оставка пред Националния съвет и пред конференцията на първите заседания. Как така оставка? Това е някакъв театър ли прави в момента АБВ, за да оправдае пред избирателите, че подкрепи ГЕРБ за това решение? Не разбирам. Много... Не, театър би било, ако изляза тук пред вас и почна да обяснявам ние каква голяма, значима, внушителна победа сме спечелили, как ние сме обърнали настроенията, нагласите на ГЕРБ. Ще депозирате оставка, която да се разгледа. Да. Нещо като вод на... То не вод на доверие. Нещо повече, аз отивам по-далече, смятам, че изпълнителният съвет трябва да поиска вод на доверие от Националния съвет, от конференцията и парламентарната група по-своему да потъси начините за един катарзис в такава ситуация. Ситуацията наистина е много сериозна. Този, който подценява това гласуване, наистина не си дава сметка за какво става дума. По-голямо гласуване, по-значимо гласуване, по-голямо изпитание не само за АБВ, за политическите партии в този парламент, за годината няма да е. Калфин, какво ви каза? Значи, ние останахме с впечатлението, че Ивайло Калфин, ако не бъдат гласувани тези пари, няма да има мотив да остане в правителството, за да изпълнява и там социалните ангажименти. Той какво ви каза? Не, позицията на Ивайло Калфин е по-своему морална. Тя кореспондира с това, което аз казвам. Той е прав в това, че ако АБВ е против този заем, той как той не, да е за, бидейки той, част от кабинет? Той не би могъл да бъде част от един такъв кабинет. Така че тази позиция е разбираема за вас. Да. Нещо шизофренично става, господин Първан. Но все пак кое има разминаването между вашата гледна точка и гледната точка на министър Калфин. Той смята, че дълга трябваше да бъде гласуван. Има разминаване. Има различни във всеки случай. И аз сам акцентирам на тези различия. Но те не са персонални. Тези различия са политически, те са между две разбирания вътре в кога рамките. Ще подадете оставката си, кога се очаква тя да бъде гласувана или пък не гласувана? На първото заседание на Националния съвет това ще стане факт. Ако това не е игра, нали, съжалявам, че винаги има една доза подозрения по-голяма при нас, журналистите, от тази, която може би искате да чуете вие, политиците. Ако това не е игра, това означава, че вие не контролирате парламентарната си група, не контролирате политиките, които да излизат. Утре може да има вод на доверие или на недоверие, отново да има разнобой, или просто оправдавате един ход по този начин пред избирателите си. Вижте, аз никога не съм ръководил, контролирайки в грубия смисъл на думата. Контрола е в процеса на изработването на решение. Ние сме изработили тази позиция заедно. Вчера имаше съждение, че групата е пред разпад, че вие по телефона поддържате телефонна връзка, че депутати от АБВ не бяха цитирани по имена, но били коментирали в кулуарите според парламентарни репортери готовност да станат независими, но пък били и заплашвани, че могат да бъдат изключени от групата. Има ли такъв тип отношения, разиграли се вчера? Това са нелепости, категорично казвам. Групата е единна и може би, за съжаление, единна в този случай, защото гласува безусловно за нещо, което трябваше да бъде поставено под съмнение. Въпреки вашето решение и мнение, господин Първанов, имате ли съмнение, че част или пък цялата група на АБВ в Народното събрание може не просто да била подведена от министър Горанов и от ГЕРБ? Нямам съмнение. А да е... Досещам се какво ще кажете, нямам съмнение. Какво ще да каже? Че има нещо по-дълбоко, по-скрито. Финансова облага, например, или обещания за постове, или нещо много повече? Не, няма категорично. Като от групата на Великов групата, да не стане нещо подобно. Разбирам, че тук става дума за липса недостатъчна комуникация. Съзнавам, че това е група от хора, които реално не са работили на парламентарната банка. Те не са се ориентирали в динамиката на събитията. Вие по телефона не се ли чувахте вчера с хората в групата? Чували сме се, но не сме стояли на телефонна връзка непрекъснато. Вие бяхте изненадан. Не в това смисъла на взаимодействието между политическото и парламентарното ръководство. Това обяснението ви, макар че ще го търсите и на вашия виш форум на партията ви, за събитията в АБВ. А имате ли обяснение за събитията в Движението за права и свободи?
Един цитат, мисля, от Георги Кадиев. Целувката на Борисов и Местан е 16 милиарда. Струва 16 милиарда. Вижте, аз вероятно и във вашето студио съм очертал една тенденция на сближаване на ГЕРБ и ДПС, която има различни проявления в случая и това. Може би това обещание, което прозвуча от министър Горанов, е било точно за да създаде алиби и на Движението за права и свободи. И на Движението за права и свободи. Да, защото и други политически сили, не само ДПС, подкрепиха. Да се обяснят по-лесно. Това е една имитация, на която... А вие пък що не му вярвате априори? Защото аз вярвам на документи. Аз съм човек легитимист. Вярвам на това, което се гласува като документ. Ратификацията е документ. Другото са там приказки до, на пазара. Пише до. Защо мислите, че пълния обем ще бъде постигнат? Наистина. И нито цент по-малко, както казахте. Защото знам, познавам как работи ГЕРБ и нямам никакво съмнение, че тези средства са предвидени толкова, за да бъдат изтеглени толкова. Иначе щяха да бъдат свити до 14, до 12 или до някаква друга сума. Самата сума е достатъчно плашеща. Тя е без прецедент в новата сбъркане полиция. Начина, но... по който са избрани банките, сте казали тези дни. Това съмнение, те банките не са променени. Не. Кой имате предвид? Не съм го казал така, напротив. Сбъркане обема. Това е едно от нещата, които ние приемаме за удовлетворителни. Министър Горанов излезе, обясни механизма, конкурса, мостовия заем и ние казахме, първо от нашите експерти и на политическо ниво, че проблема с банките не съществува. Не съществува проблем с комисионните, те не са повече от колкото в други случаи. Тоест технологията, механизма не е нещо, което ни притеснява, но ни притеснява обема, притесняват ни дефицитите. Сега ни се казва, че някога ще излезе министър Горанов или някой друг, вероятно не министър-председателя, той е над тези неща, да ни очертая параметрите на една инвестиционна политика. Не, това трябваше да стане преди това. Това трябваше да върви успоредно с ратификационното споразумение, да знаем, че тези 4 милиарда или колкото са в бъдещ дефицит, ще бъдат използвани в правилните посоки за здравеопазване, образование и това, което ние много предлагаме. Има го намекнато и в управленската програма. Инвестиционен фонд. Да знаем, че тези пари ще отидат за откриването на нови работни места. А няма да се излядат като вода в пясъка. Господин Първанов, слушам ви. Вие сте изключително критичен, включително и към Бойко Борисов и към намеренията на ГЕРБ в следващите години. Ще стигнете ли до там, например, да изтеглите министър Калфин от състава на кабинет, който взема решение, с което вие не може да се примирите и имате край на антагонизъм към тях? Ние сме силно критични, но конструктивно критични. Но имате министър там и то вице-премьер. Да, и точно за това аз смятам, че едно такова заседание на нашия национален съвет, може би дори още първото, трябва да разгледа пакет от предложения до министерския съвет. Нашата конструктивна позиция трябва да бъде отстоявана с пакет предложения, от които ние не бива да отстъпваме. Може да стигне там да помолите Ивайло Калфин да напусне поста си? Това е крайна мярка, която може да се реализира при очевидна невъзможност Калфин да реализира политиката в името на която беше изпратен. Само да ви върна към това за вашата оставка, понеже продължавам да съм изненадан от това, което казахте преди малко в студиото ни. Ами ако ви я приемат? Прекрасно. Разрешавайте малко в план Б. Има ли план Б? Аз вярвам, че Георги Първанов винаги има план Б. Отигравайки някаква ситуация. Има животи извън политиката, уверявам ви. Дали не предаваме излишен драматизъм на това нещо? В смисъл, това ще бъде жест по-скоро или... Това е преди всичко знак. Знак за това, че в политиката има неща, които се решават по определени закони, правила. Хайде, закони звучи прекалено претенциозно. Когато има такъв проблем, най-естественото. В българската политика оставката я чакайте, няма като факт. Точно създадохте партия. Успяхте да прескочите, въпреки мнозина, че не очакваха да влезете в парламента. Станахте част от това управление. Сега изведнъж с лека ръка казвате след едно гласуване, аз ще си подам оставката и така от висотата на едно спокойствие казвате, че бихте се примирили да останете извън политиката. Няма логика предишните ви стъпки, за да очакваме да се довърши логиката по начина, по който сега развивате. Това е знак точно към младите хора, които са в основата на тази нова партия, която е
моя кауза и моя болка. Те трябва да разберат, че в политиката морала е преди всичко. Те ще преценят, разбира се, как ние ще процедираме от тук нататък. Нужен ли е Първанов? Нужни ли са останалите? Какво да е мястото? Какво да е взаимодействието между политическото ръководство и парламентарната група? Защото очевидно сега нещата не стоят добре. За високомерие сте говорили. Тази новина с оставката съобщихте ли на вашите колеги от парламента, народни представители? След като коментирахте, предполагам, сте коментирали поне по телефона това, което направихте вчера в парламента, въпреки вашите решения. И каква беше тяхната реакция? Не се приема ентусиазирано това, което аз съм казал. Не се опитаха да ви спрат, да излезете и да кажете публично? Опитаха се. Кой? Опитаха се. Всички се опитаха, но вижте, това са неща, които отново ще кажа, при мен не подлежат на коментар. Значи, този акт аз го дължа и на избирателите, на гражданите, защото освен, че съм го казал и в ефира, аз съм го казвал като позиция, устоял съм, аргументирал съм го на стотици. Имате ли усещането, че вашите депутати ви унижиха публично, след като вие излязохте след това заседание на ръководство на партията, след среща с финансовия министър, и заявите, не, ние няма да подкрепим този дълг. Имате ли усещането, че ви унижиха вашите колеги? Имам накърнен образа на АБВ като една последователна формация и затова реагирам. Оставете моите лични усещания. Тук по-важното е, че ние трябва да се опитаме да реабилитираме АБВ като една последователна формация. При предишното си гостуване коментирахте по интересен начин една среща с усмихнатите Борисов и Станишев в Брюксел. Сега искам да ви покажа една друга снимка. Мисля, че е на БГНС. Колегите ще покажат форума на Татяна Дончева, Бойко Борисов. Тя самата имаше възможност да коментира и ще ни гостува отново, ще коментираме бъдещите и планове. Но коментара към тази снимка в едно от изданията беше: Борисов към Първанов, две точки. Не си единствен. Разчитате ли по този начин тази среща и тези... И тази целувка. И, да. Вижте, не е в моя стил да коментирам такъв род прояви, но както се казва, като се харесват, да се целуват, да се вземат. А ще вземат ли? Бъдещето ще покаже, ако има съвместимост, в която малко се съмнявам, но по-важно друго. Взема повод от заглавието, което е интересно. Първанов не си единствен беше. Първанов никога, извинявайте, и аз като Горанов почнах да си говоря в трето лице, но понеже вие ме провокирахте, аз никога не съм мислял за себе си като за единствен. Това е разликата между мен, между АБВ и някои други леви формации, които се смятат за единствени, които се борят за монопол в лявото пространство. Аз съм за това да има колкото се може повече, но конкурентни, силно конкурентни формации. След като имаме конкуренциите, може да мислим и за консолидация. По какъв повод в едно друго интервю сте казали, високомерието, което излъчва премиера, никак не ми допада? Човек може да бъде искрено високомерен, когато му идва отвътре. Аз познавам това явление от 94-та година, от времето на Виденов. Затруднявам се, но мисля, че това беше по повод на първата реакция на министър-председателя на новините, че някой от нас може да има позиция против ратификационното споразумение. Той беше казал там едни думи, които аз категорично не приех и развих тезата за високомерието, което е така. Значи, вие вижте какво високомерие излъчват и останали, и други представители на ГЕРБ. И самия Горанов. Вчера той стоеше на пиедестал, раздаваше оценки, като вие показахте, впрочем, с някои кадри от тук. Високомерието го има в ежедневните отношения между ГЕРБ, групата на ГЕРБ, някои представители от правителството, към останалите коалиционни или просто партньори. Ние сме просто партньор, не сме коалиционен такъв. Това високомерие убива коалиционното взаимодействие. Сега прескочиха, но това е пирова победа, повярвайте. Да ви кажа само едно сравнение, ако позволите. Първият вод за Жан Виденов, в първият вод Виденов оцеля с 125 гласа. В последния четвърти вод, който се състоя малко преди да падне от власт, имаше подкрепата на 137 народни представители. Не е никаква гаранция гласуването по определен повод за стабилността на кабинета. Заплаха за падане от власт? Не. Прогноза за падане от власт?
Искам да кажа, че стабилността не може да бъде фалшива. Има само едно нещо, което е по-лошо от липсата на стабилност. Това е фалшивата стабилност. Това е замитването на проблемите под килимчето. Това ли е финалната констатация? Фалшива стабилност? Привидна стабилност? Създава се такава тенденция. Не бих сложил явлението като заковано, но такава тенденция има и затова аз тук бях толкова рязък. Благодаря ви за участието. Георги Първанов. Много интересно интервю. Благодарим. И аз благодаря.